Махай нататък, как ще му махаш? Здравей! Оп! Здравей, тате! Хайде, здравей, тате! Къде? Чуй такова. Имам съдали. Съдали? Да. Много хубави, нали? Мама и купи ги. Нали ги купихме, да? Нали мама, че ги купи? Ей, дай, добре. Ама ти не можеш да пиеш, много е високо. Ще намокриш ни. Ти го ме напомни, Не. Значи няма сладолет. Не, ти яди вече. Ние бе. Ай, стига толкова. Няма да паднеш, аз те държа. Аз те държа. Само гледай. Те много бързо плуват, бе. Те там вървят. Да, те там вървят горе сред хората. Ами няма да ходим. Ги нахраним. Бе. Какво правиш, бе? Аз съм иле. Какво? Плуват. Да, айде да ходим сега нагоре. Не, айде върви. Спокойно. Ай, аз седи нататък, айде. Те се вървят просто. Те се вървят много. Спокойно, те се вървят и да се спокойно, никой няма да отнема, да правиш нищо. Те няма да дойдат. Те просто се вървят. Ще ги чакам, че не са първо, да паднете. Чакай да ми. Чакай да ми. Хайде си сам, не искам. Не искам. Аз? Ти не си начин направи. Ти не си начин направи. Искам аз. Искам аз. Давай, искам аз. Нямаме нищо, ходим, да взим, като нямаме нищо. Айде, давай нататък.
Ванила не ме бута и подобна. Ела, тук ще се отидем да гледам другите къщи. Тук ще се да гледам. Ела, тук ще се отидем да ги гледам. Искаш ли? Ей, виж тук другите каревишки къщички. Те се крият тук в къщичките, виж. Видя ли ги къде са? Те излизат ли тук? Или тук само плуват? Може и да излизат. На който стана лошо? Тук. На главата ли стана лошо? Ела да те вижда. Ой. Там что? Вы что тут? Как вы не представили? Там много всегда там я. Немного. Да.
хората го слушат. До вечера. До вечера каза Брюси. Добре, като ме гледаш да говориш. Да, почне. Да. Като се пръщаме от магазина, ще Не снима вече. Искаш? Аз се качите. Не, ти няма да се качваш, защото чукчите не, ти отгъва си. Няма да се качваш. Няма да се качваш, отгъва си. Радно се сеща, да. Не, ще удари човека, дръж. Ето. Така, не ще щупиш, но не ще се оправиш. Не, седни. Седни, така ще паднеш. Ще се удариш. Не много. Малко. Не карай много. Аз да не карам силно. Да. Паднеш, Хайде. Мария. Идай. Айде забирай тази да идва. Внимавай да не паднеш. Айде качи се ето тук при мама да ме хванеш. Искаш ли? Айде. Качвай се. Можеш ли? Няма да паднеш. Дръж се, хайде. Ела, сега ще се снимаме, ще се направим снимка. И дръж се тук за парапета, де. Така. Дръж се за парапета, хайде. Хайде, качваш ли се? Дай ръчичка на мама сега. Ела сега тук да се снимаме, ела. Хайде, кой ще не снима? Ими, как скачаш? Mas custa uma bolinha, mas Там моя Елена, а что
А, виж, тук има сърнички. Да, видя ли го? Здрасти! О, я говорю на... Вижда го, то се изправя. Видя ли го? Ето вижда. Ето го тук долу до реката. Видя ли го? Да. Там го дава като балаби. Стой тук, стой. Тука. Влизай вътре. Те си го намерили за градин, със сигурност. Едно вземи. Давай. Е това малкото, виж, е това малкото. Малкото. Да. Ти къде им го пусна? Ето. Айде, дай. Ето. Не мога. Не ми го пусна, те ще го вземат. Дай им го, мама. Виж и така, виж. Подписни го сега, лично. Не така, да, мама, е така. Да. Симон тя. На край ще го фане дедо и го мушне през това. Да, така, за край ще го мушне вътре. Тия давай, да, големе, само ги взима. Дай да тия дай. Злати, ето дай на тия. Ним, дай на малко, като виж ей така. Дай. Ей на тия мъничкото дай. Дай мам на мъничко. Той е много нахален този. Айде дай сега на мъничкото, като дойде. Ела тук мъничко. Ела. Айде мам, дай на мъничкото. Ними. Дай на мъничкото. Къде му да сложи там, бе, мамо? То ще се го вземе ли? Аз ще се го вземе. Ей, те много нахални, бе.